Оливер Грюнер, Робърт Тауншенд и Николас Тоторо, или един брокер-неудачник, един бизнес партньор и един наемник. Те ще минат през огън и вода, тръгвайки от финансовите джунгли и озовавайки се във владенията на мощен наркобарон. Наемникът 2 предлага наситен с динамика и хумор екшен, който героите се разменят местата по-бързо от свистящите наоколо им куршуми. They've got to make it through. Thick and thin.